Кюстендилските градини кипели от смях и звънки гласове. Прибирали местните сладката реколта и творили от дъхави череши чудеса. Съхранявали плодовете, сушели ги, майсторили сокове и мармалади, за да има сладост през цялата година. С пресните плодове семействата приготвили разнообразни ястия, празнували берекета и благодарили за богатата реколта от труда им. Пролетното изобилие на черешите притворили в баница. С нея гощавали гостите по сватби, сборове и празници. Да вкусят всички сладостта. Пазят спомена и да разказват за чудния черешов вкус. За да се помни и след тях. Преоткрий вкусовете на България.